です。これ。言わんけん。Eu fico mal se vai tomar um estado mal para caralho. Увеличение на работните заплати на 12%, всички подсказ службата на дружеството. Яма, пупатата са видима, пупатата са видима. Дай тати на да папка, дай тати папка. Не дей гриби такива. Дай на тати. Ма грибни ми дай, не дей ми са прави на шанта. Категорични, че няма да подпишат предложените им документи. Мамо, лая сладолет, мамо! Айде бързо, ла. Дай на мама малко сладолет. Дай на мама сладолет. Дай на мама. Как макрани? Според Костов, с тях правителството натоварва да плачите с финансово бърно 5,600 милиона лева. Аз сега по-малко само дето се разтопило. Какво са правите на маймуни? Ао, че вкусен сладолеят. Ммм, че пръднах направо мириш на кимьор. Много е! Изпли го! Е, луда работа е. Ти не гледа виж, че грибе. Ти много по-малко си ял и си взял цялата кутийка. По-малко, по-малко и взял цялата кутийка. Е, дай на мама да върда бъркадам. Ти е пупата, ма. Чакай, ще е пупата да се види пипата. Леко с камерата, защото... Ако той, българският парламент, счита, че е възможно при този график да се проведе и референдум, ние разбира се не сме против референдум, но да припомня, че българският народ отдавна е казал да на членство на България в Европейския съюз. Четири са ключовите данни. Останете се причастни.